математиката? Не вярвате някога да се справите с нея, нали? Измъчват ли ви триъгълниците? Страх ли ви от ъглите? Случва ли ви се да объркате всички изчисления и да се заплетете във формули? Втриса ли ви от уравнения? Ъглите прави в сърцето ли ви пробождат? Не е ли тя неразбираем шифър, създаден единствено да те обърка и тормози, и вероятно те води до пълно отчаяние. Дълго време се чудихме как да представим образа на математиката. Дали антропологически, като сух и суров скелет, облечен в плътта на математическа доктрина и костюм на теорема, или като изгърбен таралеж, без подли и обща правда. Или като заем, превръща се във формула за съкратено множение и от двуглав орел с пришка на езика в текстова задача с неочакван край. В представите на някой от нас математиката изглеждаше така. Създадения консултативен комитет в 7-я клас по интегриране на математиката в Европейския съюз от ученици, знаещи, можещи и обичащи математиката реши
Да организираме урок празник на математиката в последния час по СИП. Да ви представим различната математика от нейната забавна и развлекателна страна чрез шоуто на 7-я клас «Математически идол», като стъпим здраво на математическата логика и уменията, придобити в часовете по информационни технологии. За шоуто подбрахме интересни задачи от забавен и логически характер, както и интересни факти за приложението на математиката и живота на математиците. Участват 5 отбора – алфа, бета, гама, делта и висоците. Регламентът изисква Подходящо представяне на отборите, от което да проличи мотивацията за участие и да се съдържа продължение на твърдението. Ние обичаме математиката, защото решаване на задачи от забавен и логически характер в 3 кръга. Борбата на умовете, жестоката математика, задачи от математически състезания и конкурси. Решенията на задачите и презентациите се оценяват с 4, 5 и 6 точки. Предоставяне на интересни и любопитни факти за математиката и математиците по преценка на отбора, презентации, есета или разкази. Регламентът е ясен. Започваме с представянето на отборите. Отбор Алфа. Сега следва презентацията на отбор Бета.
отбор Алфа. Отбор Алфа събра 20 точки. Сега оценките за отбор Бета. Те също събраха 20 точки. Оценките за презентациите на отбор Гама. 20 точки. Оценките за презентацията на отбор Делта. Много 20 точки. И оценките за отбор Мишоците. Също събраха 20 точки. Състезанието започва с първи кръг – борбата на ловете. Първата задача е отправена към отбор Мишоците. Решават всички отбори, за да са готови да помогнат, ако се наложи. Три стъпки са хвърляни по мишена. Трите резултата са събрани. Ако не се оцели мишен, то резултата от това хвърляне е 0. Какъв е най-малкият сбор, който не може да се получи от трите хвърляния? Ще са ни нужни 2 минути. Използвахме метода с таблици. Значи, нашия отговор е 22, като ние създахме последния начин, за да се получи една точка, за да се получи 0 точки, 3 попадения в нулата. За да се получи една точка, 2 попадения в нулата и 1 в единицата. За да се получат 2 точки, 1 попадение в нулата и 2 в единицата. За да се получат 3 точки, 2 в нулата и 1 в тройката. За да се получат 4, 1 в 0, една стрела в 1 и 1 в 3. За да се получи 5, значи 2 единици и една тройка. За да се получи числото 6, една 0 и 2 тройки. За да се получи числото 7, 2 тройки. Учениците през първия учебен срок получили 45 отлични оценки по български, 40 по математика и 50 по история. Известно е, че 12 ученика имат отличен по математика и български, 20 по математика и история и 15 по български и история. И 5 ученика имат отличен по трите предмета. Колко ученика имат отличен само по един от предмета? Тъй като броя на учениците, които имат отличен и по трите предмета са 5, в сечението на трите кръга пишем 5. Учениците, които имат отличен по български... Учениците, които имат отличен по математика и история са 20 и затова в сечението на двата кръга пишем 15, защото отново пак сме написали 5. Правна към отбор Гама. Николов, Иванов, Петров и Георгиев са учители по физика, история, химия и математика. Известно е, че Николов е или математик, или историк. Георгиев не е химик и не е математик. Иванов не е историк и не е математик. Физикът няма в фамилното си име буквата Р. Намерете кой какъв предмет преподава.
Значи ние получихме, че Иванов е физик, Петров е химик, Николов е математик и Георгиев е историк. Ние разсъждавахме последния начин. Щом Николов е или историк или математик, той не е физик и не е химик. Така че слагам минус. И вече там са се образували 3 минуса в колона физика. Пред Иванов слагаме плюс, понеже 3 минуса правят плюс. В празното пространство се поставя плюс. Щом историята, в колона история в реда Георгиев има 3 минуса, то в празното пространство поставяме плюс. В реда Георгиев. Така и вече, щом в историята има един плюс, всичко става минус в празното. И вече в Николов има 3 минуса, в математиката става плюс. И надолу в колона математика става минус. И се получава Петров да е химик с плюс. Следващата задача е отправена към отбор Алфа. Разполагаме звезда с трите глюки от 2 кг, 5 кг и 11 кг. Колко предмета, различни тепла можем да намерим. С различни тепла можем да премерим, като използваме само тези теглилки. С звезда и трите глюки можем да премерим 13 предмета с различни тегла. Значи, първи предмет ние можем да претеглим с теглилка от 2 кг. Втори предмет ние можем да претеглим с теглилка от 5 кг. Трети предмет ние можем да претеглим с теглилка от 11 кг. Четвърти предмет можем да претеглим като използваме теглилка от 2 кг и теглилка от 5 кг. Пети предмет можем да претеглим като използваме теглилка от 5 кг и теглилка от 11 кг. Шести предмет можем да претеглим като от едната страна на везната сложим теглилка от 5 кг, а от другата теглилка от 2 кг и осми предмет. Девети предмет можем да претеглим като от едната страна на везната сложим теглилка от 11 кг, а от другата теглилка от 2 кг и теглилка от 9 кг. 11 предмет можем да претеглим като използваме теглилка от 11 кг, а от другата страна разположим теглилка от 2 кг, 5 кг и 11 предмет. 12 предмет можем да претеглим с теглилка от едната страна на везната 2 кг и 11 кг, а от другата страна 5 кг и 12 предмет. И последният 13 предмет можем да претеглим като от едната страна сложим теглилка от 5 кг и 11 кг, а от другата теглилка от 2 кг и 13 предмет. Следващата задача е отправена към отбор Делта. Дадени са 9 еднакви килограм металически топки. 8 от тях са с едно и също тегло, а 9-та малко по-лека. Опитите са най-много с двете претегляне на близни да определите по-леката топка. Първо претегляне имаме една теглилка с 2 вода и 9 топки. В лявото и в дясното блюдо слагаме по 3 топки и оставяме една група от 3 топки отвънка. Ако близните са в веси, значи фалшивата топка е в групата от 3 топки отвънка. В противен случай фалшивата топка е в по-високото блюдо. При второ тегляне имаме 3 топки, където слагаме по една в лявото и в дясното блюдо и оставяме една отвънка. При равновесие на везните фалшивата топка е отвънка, в противен случай фалшивата топка е в по-високото блюдо. Така с две претегляне открихме фалшивата топка.
отборите си починат, сме подготвили една задача за публиката. 30 сътрудника на един отдел, 19 знаят английски, 17 знаят немски и 11 знаят френски. Английски и немски знаят 12, английски и френски 7, немски и френски 5. Двама знаят и трите езика. Або точка. Колко сътрудника не знаят нито един от трите езика? Б точка. Колко знаят само немски? В. Колко знаят само английски? И Г. Колко знаят само френски? Моля, попълните да дадат посетите за решаването на задачите в Австрия. Нека прегледам към втори кръг. Жестоката математика. Първа задача е отправена към отбор Алфа. Александров, Василев, Стефанов и Димитров трябва да заминат на строителна бригада на 4 различни обекта в първи, втори, трети и четвърти строителен район. Оказало се, че те са разменили местата и директорът на предприятието ги повикал да изясни кой къде е бил разпределен. Пред него те заявили: Александров, аз бях разпределен в първи район, на Димитров в втори район. Стефанов, аз бях разпределен в втори район, а Василев в четвърти район. Василев, аз бях разпределен в трети район, а Александров в втори район. Димитров не се е бил да даде обяснение. Впоследствие станало ясно, че в отговор на всеки се съдържа едно вярно и едно невярно твърдение, да се определи кой къде е бил разпределен. Означаваме твърдението на Александров в първи район с А2, твърдението на Александров в втори район с А2, тъй като всяка двойка твърдения има едно вярно и едно невярно твърдение, се получават три логически уравнения. Получаваме три логически уравнения и сега продължаваме първите две. Втората задача е отправена към отбор Делта. Намерете колко пъти се използва цифрата 4 при записване на числата от 1 до 50. Значи, тази задача не ни затруднява въобще. Знаем как да я решим. Забелязваме, че цифрата 4 се използва 5 пъти като цифра на единиците и 10 пъти като цифра на десетиците. Следователно, може да решим задачата 5 плюс 10 е равно на 15. Следващата задача е отправена към отбор Мишоците. Колко на брой са четирицифрените числа, записа на които няма еднакви цифри? Последния начин. За решението ще ни трябват 4 квадратчета. Първото място може да се заеме по 9 начина, като на него не може да застане само цифрата 0. Във второто вече нулата може да застане, но тази цифра, която е на първо място, не може да застане, съответно пак по 9 начина може да се заеме. Третото място се заема по 8, като не се използват първите две цифри, а четвъртото по 7, без първите 3. Съответно умножаваме 9 по 9 по 8 по 7 и получаваме 4536.
Задача четвърта е отправена към отбор Бета. От град А до град Б има 3 директни пътя. От град А до град С има 7 директни пътя. Ако от Б до С може да се стигне по 25 различни маршрута, директни някои, които минават през А, намерете броя на директните пътища между градовете Б и С. До град А. Ако тръгнем учители по един от тях, от град А до град С може да бъдем по още 7 маршрута. Така се получава, че още маршрутите от Б до С, които преминават през А, са 21. От общо 25 маршрута от Б до С може да стигнем като след следното решение на задачата. От 25 изваждаме Хикс и получаваме от 20 прибавяме Хикс и получаваме колко са общо маршрутите. И получаваме, че Хикс е равно на 4, т.е. 4 са маршрутите, които са отправени от А до С. Валя, Катя, Таня и Петя играели плажен волейбол. Една от тях пратила топката в морето. На въпроса, коя от тях е направила това, те отговорили. Валя, Таня или Петя пратиха топката в морето. Катя, Петя направи това, Таня не бях аз, Петя аз не съм пратила топката в морето. Ако три от тях казват истината, открийте коя от момичетата е пратила топката в морето. Отговорите на Катя и Таня се противоречат, от което следва, че те лъжат. Валя и Таня казват истината и за да е вярно твърдението на Валя, става беше да е правилно топката в морето. Значението на разказите са 7 числата. 16, 4, 9, 6, 8, 12, 11, 1 и 3. Най-напред Георги изтрива едно число. След това Симеон изтрива второ число. На своя ред Георги изтрива трето число, после отново Симеон изтрива едно число и така нататък. На дъската остане само едно число. Кое е това число? Отборът на изтрихите от Георги числа и 3 пъти по-голямо отбора на изтрихите от Симеон числа. Това, че отборът на всичките числа е 70, а условието следва, че сборът на изтрихите числа се дели на 4. Понеже 70 се дели на 2, той оставащото число, това, което не е изтрито, също трябва да се... Това, което не е изтрито, също трябва да се дели на 2. От друга страна обаче 70 се дели на 4, значи останалото число също не трябва да се дели на 4. Единственото число измежду написаните, което не се дели на 2, но се дели на 4 е 6. Следователно, отговорът на задачата е 6. Извинете, задачата ще реши отбор Алфа. През месец януари в една година е имало точно 4 вторника и точно 4 съботи. Какъв ден от седмицата е бил 1 януари? Ние решихме задачата и получихме, че 1 януари е сряда. Разсъждавахме по следния начин. Ако един ден от седмицата през месец януари е на дата 1, 2 или 3, то този ден се среща общо 5 пъти. Това е така, защото когато съберем 1 плюс 4 по 7 се получава 29, което е по-малко от 31. Когато съберем 2 плюс 4 по 7 се получава 30, което е по-малко от 31 и 3 плюс 4 по 7 е равно точно на 31. Само в случай, че този ден е на дата 4, 5, 6 или 7, той се среща общо 4 пъти в месеца. От
От друга страна, от вторник до събота има 3 дни и следователно не е възможно вторник да е на 4, събота не може да е на дата 7. Но от събота до вторник има 2 дни и следователно единствената възможност събота е да се падне на дата 4, а вторник да се падне на дата 7. Така лесно се съобразява, че 1 януари се пада в тази сряда. Трета задача е отправна към отбор Мишоците. Задачата е дадена на изпита за кандидатстване след 7 клас 2007 година. 4 катерички изяли общо 37 шапки, като всяка изяла поне една шапка. Първата изяла най-много, втората и трета изяли общо 23 шапки. Колко шапки изяла четвъртата? Тази задача е включена по 4. Една шапка е чекана четвърта катеричка. Получихме този отбор, като отбора 37 шапки извадихме 23, които са изядени от втората и трета и остава 14. Втората, като имаме предвид, че първата изяла най-много, то остава, че 14 минус 13 остава една за четвъртата. Четвъртата задача е отправна към отбор Делта. Двама седмокласници играят в следната игра. Тия с 13 бомбона, те един след друг за един ход изяждат 1, 2 или 3 бомбона. Печели този, който изяде последния бомбон. Колко бомбона трябва да изяде първият, за да победи? За да победи, първият трябва да вземе толкова бомбона, че броят на останалите да е число кратно на 4. Това е възможно, ако първият играч вземе един бомбон, защото 13 минус 1 е равно на 12, а то е кратно на 4. А при всяко следващо взимане, взима бомбони, чието брой допълва до 4 броят на взетите от втория играч. Така, ако вторият взима 1, първият ще взима 3. Ако вторият взима 2, първият ще взима 2. Ако вторият взима 3, първият ще взима 1. Така първият ще има възможност да вземе последния бомбон. Следващата задача е правна към отбор Бета. Някой от зримата брача леко Борил и Велико Било-мята. На въпроса кой е сторил това, те отговорят. Алеко, Вели не убил. Борил, Алеко стори това. Вели, аз убил. Аз убил. Който действително ще убил ламята, ако един е казал истината, а другите двама са излъгали. Ето и Велико са имали фактически еднакви твърдения. Следователно, или двама лъжат, или двама казват истината. Обаче отражението се казва, че двама от братите са излъгали, следователно и Алеко и Велико са излъгали, и Борил е казал истината, следователно Алеко е убил ламята. Сега следват резултатите от третия кръг. Съвършената наука. Математиката. Тя има много лица. Някога я оприличаваме на вещица, която ни измъчва и не става по въпроси, на които не намираме отговор. А понякога тя се проявява като бяла магия. С нейните формули и теореми тя ни улеснява и ни забавлява. В тази наука случайности не съществува. Математиката е съвкупност от последователност, знания и въображение. Това е най-точната и житейска наука. При нея средно положение няма, тъй като тя е майка на химията, физиката и биологията. Точно това прави съвършена наука. Моето лично мнение е, че тази наука е последователна, както живота ни. Принципът на математиката е както на една стълба. За да стигнеш до върха на стълбата, първо трябва да преминеш през всички тези стъпала, за да натрупаш опит и знания. Да изкачиш и следващите. Тя е като един лъч, има си свое начало. Но развитието и новостите продължават напред. Задачите стават все по-нови и по-сложни.
а опитът и знанието вървят ръка за ръка с тях. Който може математика, може всичко. Нашето шоу е към своя край. За наше голямо очудване, резултатите са изравнени, така че наградата за математически идол получават всички участници. Различия в оценките ще се получат на 25 юни, когато изпитът по математика за седмокласници. Сега нашата госпожа Стабелова иска да каже няколко думи. Уважаеми родители, драги гости, видяхме един авторски урок на 7-я клас по заключителния час по СИП математика, който беше подготвен изцяло от тях. Аз трябва да ви кажа, че имах съмнение, че за по-малко от 5 дена те могат да направят това, но за пореден път съм приятно изненадана от това, което успяха да направят. И аз искам да ги поздравя за това, което направиха. И да кажа, че всъщност аз не за първи път изпитвам удовлетворение от тяхната работа и от тяхните постижения. По принцип, значи вие разбрахте, че състезанието не беше водещото. Независимо, че те имат състезателен дух и обичат да се състезават, доказвали са го неведнъж с многобройните награди, които са печелили от 5 до 7 клас. Второ и трето място имаме в коледно състезание 5, 6 и 7 клас. Разбира се, второ и трето място имаме в великденско състезание отборно, индивидуални награди на Борис, имаме индивидуални награди на всички. Винаги сме имали класиране на общинския кръг на олимпиадите, класиране съответно на състезанието, което беше тази година за седмокласници. Така че аз и друг път съм изпитвала удовлетворение от тяхната работа и те са показвали, че обичат да се състезават, но днес това не беше водещо. Днес в тяхния авторски урок, всъщност те ни дадаха урок по какъв начин искат да изглеждат уроците или нашите часове. Това беше, според мен, един интегриран урок по математика и информационни технологии, в който показаха и връзката с всички други науки. Всяка една презентация или всяка една задача беше подбирана от различен ученик. Моята намеса е минимална, може би идеята, и съвсем накратко съм прегледала тяхните работи. Корекциите са минимални от моя страна. Всичко е наистина авторско, тяхно. Склонна съм в този момент минусите да ги превърнем в плюсове, защото детското си пролича в тяхната работа. Другото, което искам да кажа, е, че преди време на един педагогически съвет аз предложих да направим музей на математиката в нашето училище, като съберем достатъчно уроци, забавни и интересни, които могат да се ползват от всички класове. Аз тук искам да кажа на присъстващите колежки, че ние предлагаме всички тези материали от този урок за общо ползване и нека те да са първия урок в нашата бъдеща музейна сбирка. Така че всеки един може да ги ползва. Имаме още една презентация за цифрите, която решихме да съкратим поради това, че е много топло вече в залата и че те вече мислят за вечерта, която им предстои. Но с удоволствие ще дадем тези материали да се ползват, ако колежките преценят, че могат да ги ползват в тяхните уроци. И последно искам да кажа, че това, което каза Калуян, че наистина пътят към върховете на математиката е сложен, труден. По него могат да минат само тези, които са последователни, умни, работливи, настоятелни. Те имат всички тези качества.
Така че аз смятам, че те могат да достигнат до върховете на математиката. И това, което исках всъщност първо да кажа, е радостна съм, че точно това бяха моите ученици през последните 3 години. Сега моля господин Иван Тимчев да раздаде дипломите, грамотите за математически идол. Само няколко думи преди награждаването. Времето е достатъчно горещо, за което допринесаха и нашите участници с тяхната оспорвана, динамична и бърза работа тази вечер, която хващаше наистина почти всички аспекти от познанието, дори и такива модерни теории, като теорията на динамичните системи, която видяхме в елементи в презентацията на Горни Шоците и други интересни неща. Изпитаха и публиката с задачите, които поставиха към всички нас. И най-важното, с което смятаме да завърша, показаха с всичко, което показаха тази вечер, че наистина са работили усилено през часовете си и съм убеден, че ще успеят на изпити, които им предстоят, което им желая от сърце. Аз смятам без микрофон, така ще се чува. Борис Николаев Дионисов да заглавя. Петрик Маслинков. Жаклина Великова Желева. Живко Георгиев Желев. Иван Иванов Котев. Иванка Янчева Иванова. Ивелина Димчева Попова. Калоян Николаев Куев. Кирил Живков Стоев. Лидна Желязкова Лечева. Мариета Димитрова. Мартин Георгиев Котев. Михаела Димитрова Котилова. Терсиаза Калимова Иванова. Градина Михайлова Волова. Димитров.